Здравейте на всички! Надявам се, че сте добре, надявам се, че сте в страхотна форма. Толкова съм щастлив днес да ви направя това видео, защото току-що открих невероятна стратегия за Chicken Road. Ще кажете, че е супер лесно, но всъщност да, стратегията е лесна за прилагане, но работи толкова добре, че исках да ви направя видео за нея. И така, преди да ви обясня подробно тази стратегия, казвам ви го веднага. Оставил съм ви линк под видеото, или в описанието, или в коментарите и на този линк можете да намерите сигурен сайт, на който да играете Chicken Road. Аз самия съм играл доста на този сайт и успях да изтегля парите си, успях да изтегля печалбите си без никакъв проблем. По същия начин препоръчвам ги на приятели, те успяха да изтеглят печалбите си без никакви проблеми, така че наистина действай, просто го направи. И така, каква е тази стратегия? Тази стратегия е страхотна, проста. Става въпрос за това да минаваш след колите и да не си прекалено натрапчив, да не си несигурен. Ето, виждате, имате нужда от 0,3. Така че в момента сме в лесен режим. Така че в зависимост от режимите, колкото по-труден е режимът, толкова по-големи са печалбите, но и шансът да бъдеш сгазен е по-голям. А идеалното ниво на трудност наистина е лесния режим или най-много средният. Така че неговата стратегия да минаваш след колите работи добре, но защо? Не обясних стратегията си. Не знам какво стана. Виждате, не печелим всеки път. Добре, да се върнем след колите. Така че наистина трябва да отделите време и ако се увлечем, губим пари. Ето го и него. Сега ще играем наистина. 1,30, чух 1,35. Върви. 1,40 и 200, 1,48. Добре. Вчера, през целия ден се справях с леки и средно трудни нива и наистина мина изключително добре. Така че сега, хайде ще спра след този шахта тук. Ето така. Перфектно. Така че сега тегля печалбата. Ще изиграя една малка част на средно ниво. Винаги минаваме след колите. Най-трудното, бих казал, е да запазиш самообладание. Понякога ни се иска да действаме бързо или дори да опитаме по-високи нива на трудност. Но всъщност наистина останете спокойни. Останете на нива на трудност, които не са много високи. Не се увличайте. Тук сме на 1056, така че един удар, виждате. Надявам се, че това видео ви е харесало. Надявам се, че тези малки съвети, тези малки трикове ще ви помогнат да спечелите пари в Chicken Road. Напомням ви, че под видеото съм сложил защитен линк, на който можете да играете Ticket on Road. И с това ви казвам, абонирайте се за канала. Скоро ще ви направя още уроци за Ticket on Road с 2 стратегии, които ще открия. Затова трябва да се абонирате. И с това ви казвам, до следващия път.